Здравейте, приятели, аз съм Айхан Инфая. Днес в този видеоклип ще споделя с вас за много странни находки, намерени в Египет. Ако се интересувате от подобен тип видеа, искам да споделя с вас, че този видеоклип има и първа част. Ще го поставя в поясненията и долу в коментарите. Ще напиша името и линка към него. И преди да започне видеоклипа, искам да споделя с вас, че този видеоклип е направен изцяло с образователна и информативна цел. И не забравяйте, един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Сега ви желая приятно гледане, приятели. Изглежда, че изучаването на древен Египет никога няма да спре. Въпреки факта, че археолозите и историците изследват този исторически регион от много десетилетия и те все още не са разкрили всичките му тайни. Дори сега учените от време на време откриват в Египет странни и необичайни артефакти и предмети, които ги озадачават и ги плашат със своята мистерия. От древни лампи до тайни стаи в пирамидата на Хеопс. Здравейте, приятели, аз съм Айхан Инфая и в това видео ще ви представя 10 от най-мистичните находки в Египет. Лампата на Дендера. На една от стените на храма в град Дендера изследователите са открили огромен барелеф с много необичайен сюжет. Змия, поддържаща стълб с ръце. Но най-интересното тук е, че огнената сфера прилича на електронната тръба на Крукс. Това е вид лампа, която е изобретена едва през 19 век. С други думи, на барелефа може да бъде изобразена лампа, тъй като сферата е подобна на осветително тяло. Някои изследователи дори предполагат, че барелефът е вид инструкция за производство на такова устройство. И въпреки, че скептиците смятат, че това са глупости, много теоретици не са съгласни с тях. Те посочват, че мястото е единственото място в храма, където не са използвани традиционните за тези години осветителни тела. Египтяните са палили огън, за да осветят всички други зали и стаи на храма, освен това място. Следователно не са можели да се ориентират без осветителни тела в това място. Въпросът е как тогава са създали този барелеф и защо като цяло да украсяват стените на това място с такива изображения, ако никой не може да ги види. Тайното помещение. Всички сме чували за Хеопсовата пирамида, защото тя е една от 7-те чудеса на света, запазена до наши дни. Тя е обект с повишено внимание от страна на учените. На пръв поглед през годините археолозите е трябвало да изучават надлъж и нашир и да разкрият всичките й тайни. Но пирамидата продължава да обърква главите на изследователите. Доскоро те вярваха, че в нея има само 3 погребални камери, но изследванията, проведени през 2017 година със специално оборудване, опровергаха тази теза. Екипът от изследователи установи, че в ритуалната структура се крие още една стая, по размер не по-малък от най-голямата от 3 вече отворени камери. Най-странното нещо за тази находка е, че египтяните са направили мистериозната стая почти недостъпна. Нито един коридор не води до нея. Изследователите все още не знаят какво може да се съхранява там, тъй като все още не са се промъкнали в откритата кухина. Но каквото и да се крие там, фараон Хеопс очевидно не е искал никой да открива това. Мумия, увита в ръкопис на чужд език. През 1848 година един мъж в Александрийската книжарница е купил сувенир на древна египетска мумия. Той не се е представил какъв ценен артефакт е получил, докато след години не са махнали слоя на мумията, в който тя е била увита, и са открили ленени страници с етруски думи. Етрусите, между другото, обитавали съвременна Италия. Ръкописите, в които е обвита древната мумия, представляват един от най-дългите текстове на този етруски език, с който лингвистите някога са се сблъсквали. Експертите са успели да разберат само отделни думи, които са приличали на дати и имена на богове, но това е всичко, което са успели да разберат.
кой и защо е увил мумията в етруски ръкописи и защо това са точно етруски писания, а не египетски текст. Има и много въпроси, което прави тази находка една от най-мистериозните и необичайни в историята на изучаването на Древен Египет. Тайната гробница на мумиите на фараоните. През 1881 година в Египет е открита тайна гробница, съдържаща десетки мумии на египетски фараони и членове на техните семейства, както и хиляди предмети от тяхната древна култура и цивилизация. Става дума за гробницата ТТ-320, която се намира в Тиванският некропол, съдържаща мумии на фараони като Тутмос III, Сети I, Рамзес II и Рамзес III. Намерени са общо 40 мумии на египетски царе и членове на техните семейства, както и около 6000 предмета на древноегипетското изкуство. Струва си да се подчертае, че 1881 година се счита за официалната година на откриването на гробницата, а всъщност са били забелязани през 1871 година. За 10 години тя е била ограбена, така че археолозите, които са открили през 1881 година, са изкопали артефактите само за 2 дни, страхувайки се от бъдещо разграбване. Това е довело до объркване, тъй като артефактите не са документирани правилно, но във всеки случай основната загадка на гробницата е нейната секретност. Изследователите все още не могат да разберат защо в тази област има толкова много гробища на велики фараони. Гробницата на Тутанкамон, може би най-известната находка, открита в Египет за всички времена, е гробницата на Тутанкамон. Освен това, откриването на гробницата на този фараон също е справедливо считан за един от най-големите археологически открития на всички времена. След това от Египет се заинтересува целият свят. Тутанкамон е погребан в гробницата КВ-62 в долината на царете, която дълго време е била непокътната. През 1922 година тя е открита от един египтолог Хауърд Картер и колекционерът на антики Джордж Карнарван. Те са намерили огромно количество ценни артефакти, а също така внимателно са проучили погребението му, след което са документирали цялото съдържание от гробницата. В резултат на това те са успели да получат много полезна информация за погребалната култура и личността на самият фараон, но това откритие е станало специално поради друга причина. По време на първите 7 години от първите разкопки са починали около 6 души, които по един или друг начин са били свързани с тази експедиция или с хората, участвали в нея. Във връзка с тази поредица от странни съвпадения, много хора са започнали да твърдят, че гробницата на фараона е била прокълната и че археолозите не е трябвало да го правят. Въпреки това, същият Картер, който е отворил самата гробница, почива едва през 1939 година. Така че дали всички тези странности са чиста случайност или не, оставям вие сами да решите. Споделете вашето мнение долу в коментарите. Загадъчната смърт на фараона. Загадъчна и необичайна е не само гробницата на Тутанкамон, но и самият фараон, или по-скоро неговият живот. Учените знаят със сигурност, че е починал на 18 или 19 годишна възраст, но не могат да кажат какво точно е причинило смъртта му и защо владетелят е напуснал живота толкова рано. Всъщност Тутанкамон е страдал от много заболявания и наранявания, така че е трудно изследователите да решат какво точно е причинило смъртта му. Известно е, че е страдал от малария и вродени генетични заболявания. Също така, сравнително наскоро са доказали, че фараонът е имал пукнатини в черепа. Дълго време експертите са предполагали, че египетският владетел е бил намушкан в главата и че това е причината за смъртта му. Днес изследователите са по-склонни към версията, според която главата на починалия е била повредена по време на балсамирането на тялото му. Въпреки че това не изключва възможността за убийство. Освен това, учените са установили, че преди смъртта си фараонът е счупил коляното си, което дава основание да се предположи, че Тутанкамон може да е починал поради падане от колесницата. Но това е странно, все пак владетелят е бил много болен и е имал естествено деформирано тяло, че едва е можел да стои без странична помощ. Причината за смъртта на този фараон е един от основните въпроси, които все още измъчват много египтолози и археолози по целия свят. Строителство на пирамидите. На първо място заслужава да се отбележи, че пирамидите не са построени от роби, както смятат много хора, а от професионални наети работници. Най-малко тази гледна точка се придържа от много египтолози и археолози, но въпреки това все още не е ясно как точно те са успели да реализират такъв грандиозен проект и да създадат сгради, които стоят и са здрави и до днес. През 2014 година учени от Амстердамският университет вероятно са успели да разгадаят тази загадка и в това им е помогнала египетска рисунка.
Учените смятат, че в строителството египтяните са подпомогнати от мокрият пясък. Те са пръскали вода върху пясъка в местата на изграждане на пирамидите, в резултат на което пясъкът се е превръщал в хомогенна смес и силата на триене на шините са били в пъти по-малки в сравнение с сухият пясък, позволявайки на работниците да носят каменни блокове на приспособления, наподобяващи огромни шини. Експериментите са доказали, че скоростта на транспортиране на огромни блокове по мокър пясък с горепосочения начин е 3 пъти по-голям от тази с сух пясък. Самите блокове, според теорията на подсилването, са били доставени на мястото на изграждането, върху пясък, който предварително е бил смазан с тиня от река Нил. Серапеум в Сакара. Серапеум в Сакара, това е поредната загадка на древен Египет. Това е религиозна постройка, нещо като склепа, които са служили като място за погребението на свещените бикове на Апис, които всъщност са въплъщения на древното египетско божество Птах. Серапеум се намира в селището Сакара, което е близо до Мемфис, древноегипетски град, разположен в началото на Горен и Долен Египет. За първи път е открит от френският археолог Огюст Мариета. Това се е случило в средата на 19 век. Въпреки факта, че учена е изследвал Серапеума, много от неговите записи не са достигнали до наши дни, което значително е усложнило възможността за датирането, така че съвременните учени изучават само това, което буквално лежи на повърхността. Серапеума включва повече от 25 саркофага от асуански гранит, диорит и базалт, всяка тежаща между 70 и 100 тона. Саркофазите са монтирани в ниши, издълбани в скала. От двете страни има дълги коридори с обща дължина 300 метра. Всяка от тези каменни кутии има свои собствени размери и е направена по индивидуален начин. Полирани като огледала отвън, те са сложни геометрични форми, а отвътре са с идеална правоъгълна форма. Във връзка с високата и трудна точност на изпълнение на саркофага, някои теоретици смятат, че Серапеума в Сакара е доказателство за забравените технологии на древни, много напреднали цивилизации, което прави тази находка толкова необичайна. Черен саркофаг. През юли 2018 година в Александрия е открит необичайен черен саркофаг, за който се смята, че е още едно доказателство за съществуването на проклятието на фараоните. Откритият черен гранитен саркофаг става най-големият в историята на находките. Теглото му е около 30 тона. Когато археолозите са открили саркофага, открили, че в него е имало 3 скелета, потопена във воняща вода, която очевидно попаднала в ковчега през пукнатините. Мнозина смятат, че суспензията е била поставена в ковчега първоначално, така че мародерите да не могат да ограбят саркофага поради неописуемата миризма. Някои смятат, че проклятието на фараоните се е потвърдило, а някои са сигурни, че това е просто обикновен гроб, но не е ясно защо някой би искал да погребе 3 души в гигантски 30-тонен ковчег и кои точно са били тези 3 души. За сега няма точен отговор, но изследователите се опитват да намерят улики. Саркофаг с мумия в манастир. През 2017 година египетско-руска археологическа експедиция открива в провинцията Ел Фаюм необичаен древен саркофаг и мумия, запазени в него. Мумията в саркофага е изцяло обвита с ленени покривала и е в много добро състояние. Горната част на мумията е била покрита с дървена маска, боядисана с ритуални изображения, и в цветовата схема на рисунките, които украсяват саркофага, са преобладавали сини и златни цветове. Каква е била тази мумия? Защо е била погребана по този начин? И защо точно това място е избрано за погребение? Учените все още трябва да разберат и разкрият тези тайни, за да могат да открият и нови такива. Какво е вашето мнение за видеоклипа, приятели? Според вас, кой от случаите е най-мистериозен? Долу в коментарите споделете вашето мнение. И това беше всичко, приятели. Аз съм Айхан Инфая. Ако видеоклипът ви е харесал, знаете какво трябва да направите. Един лайк, един коментар и ако желаете да получавате известия за моите нови видеоклипове в YouTube, то тогава да се абонирате за моят YouTube канал с камбанка. И преди да си кажем чао, приятели, искам да споделя с вас, че това е моят последно качен видеоклип в YouTube, а това е моят плейлист с всички качени до сега клипове от мен в YouTube. Желая ви приятно гледане, приятели, наслаждавайте се и очаквайте скоро много нови интересни видеоклипове от мен. Чао, приятели, и до скоро!